На изгледа към морето, всеки залез е обещание за още един красив момент. Ела да изживееш абсолютното усещане за морето с изглед към безкрайното синьо и атмосфера, която те отвежда на пътешествие. Тук ще намериш морето на чинията си с пресни морски дарове и апетитни морски специалитети. Ние започнахме с барабуна, свеж, сочен и приготвен до съвършенство, с голямо разнообразие от изискани вина. Със сигурност ще намериш идеалното за обяда си. Продължихме с морската салата, името казва всичко. И след това сладка фета с пълнозърнеста коричка, хрупкава отвън, кремообразна отвътре. Опитахме и морската салата с хрупкави зеленчуци и свежо катаки от домака. Разбира се, продължихме с тяхната вкусна паста с скариди. Фарфалите с скариди и бяла сос бяха неустоими. С червено вино придружихме изключителната талията. Сочна, правилно изпечена и с богат вкус. Можете също да се насладите на чи. С него ще ти предложим невероятни мезета. Ако пък си любител на суши, те очакват свежи и вкусни творения, които ще те спечелят от първата хапка. Накрая завърши идеално обяда си с десерти, които не се забравят. Задължително опитай най-добрия шоколадов дюбай, който ще намериш, и фантастичния крема милфей. И когато падне нощта, Каво Байте Аморе се преобразява. Непринудени вечери на забавления с жива музика, които повдигат настроението.